Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Си пет, са тук при нас. Заедно сме ли сме и сме красиви. Да, нова коса, нека блестя. I love you, Pets! Кастингът. Но къде отиде Киара? Ами репетира за нова роля. Може да участва в една реклама. Сигурен съм, че някога Киара ще спечели Оскар. Ей, мислиш ли, че ще ни покани на наградите? Може би, но първо да й придадем страхотен стил. Киара. Разбира се. Спокойно, Киара. С прическата, която ще ти направим, веднага ще получиш ролята. Но първо имам изненада, Чичо. Обичам изненадите. Почакай и ще видиш. Какво ли е? Вълнувам се. Та-дам! Но какво е това? Представям ти салонът на Фабио и Фабия. Да, страхотно е, точно като нашия салон. И виж, има и брукатизатор и всичко. Има си всичко, виж. Брукатизатор, станцията за миене на коса работи, огледало, шкафче, в което се събират доста неща и разбира се, много брукат. Ей, сигурно има един и за мен, нали? Но разбира се, Чичо, но помни, че първо трябва да направим прическа на Киара. Така е, олеле, кастингът! Готови, приятели на VIP-5? За тази прическа ще ни трябват гребенът на Киара, няколко цветни ластика, брокат и разбира се, нашийника ти. Да започваме! Добре, Чичо Фабио, вече сресех косата на Киара и можем да започваме. Събираме косата и в висока опашка и слагаме ластик. След това я разделяме на 4 части и правим 4 опашки. А сега разделяме на 2 и двете средни опашки, след което ги завързваме за другите с ластик. Както виждате, има 3 опашки. Сега повтаряме същото и получаваме 2 опашки. Малко брокат за суперзвездата на Глем Сити. А сега да изложим нашийника. Чичо, да се снимаме за социалните мрежи? Да, сигурен съм, че ще имаме милиони лайкове. Но кога е кастингът на Киара? Оле-ле, щях да забравя. Ще отида с нея, за да не закъснее. Довиждане, Киара, успех! Въпреки, че нямаш нужда от него, ти си най-добрата актриса на света. Ролята е нейна, ролята не е нейна, ролята е нейна... Ролята не... Кажи ми, как мина? Какво мислиш? Не са й дали ролята, нали? Опитай пак. Какво? Тя успя! Дадоха и ролята! Знаех си, Киара е най-добрата актриса на света. Е,
приятели на VIP 5, това е краят на днешния урок, в който представихме нашия салон, с който можете да играете и помогнахме на Кияра да спечели кастинга. До следващия път, приятели на VIP 5! Ще се видим скоро!